Представям програма за управление на община град Добрич за срока на мандата 2015-2019. Знам, че е имало дебати в комисиите, сега може да ги споделите. И решението е Общински съвет град Добрич на основание член 21 алинея 1 точка 12 във връзка с член 44 алинея 5 от ЗМСМА приема програмата за управление на община град Добрич за срока на мандата. Давам ви думата. И лично не съм удовлетворен от представената ни програма. В програмата за управление не намерих авангардното предложение от предизборната кампания на Реформаторския блок да се основе гаранционен фонд в размер на 20 милиона лева към общината и този фонд да подпомага малки и средни предприятия. На мен ми се струва, че тази идея ще да бъде много полезна, ако се тръгне към нейното реализиране. Или е била просто част от някаква политическа демагогия. Не видях в програмата и как община Добрич ще стане по-атрактивна за потенциалните инвеститори. Друга тема, върху която искам да обърна вашето внимание, е липсата на дейности по темата спорт. Масов спорт и спорт за високи постижения. Всички ние, вярвам, ще бъдете съгласни с мен, сме съгласни и искаме да извадим нашите деца от кабинетата, да ги извадим, да станат от стола, който е пред компютъра, да ги вкараме в залата, да ги изкараме на площадките. В момента Европейския съюз има една програма, по която община град Добрич ще кандидатства. Тя е до края на март месец. На следващата сесия ще бъде внесено самото предложение, където се създава устойчивост на кварталите и именно такъв фонд ще бъде разкрит. Няма да е за 20 милиона лева, а ще бъде за 5 милиона евро. Цялата програма е приоритет. Да, може да бъде допълнена. Дай Боже, след време да бъде допълнена. До година допълнителни неща да се случат за града. Но това е според нас само началото. В програмата пише финансово началото още за здравеопазването, финансово подпомагане на МБАЛ Добрич чрез целеви трансфери за медицинска апаратура и оборудване. Доколкото имам информация, министър Москов е предвидил и ще отпусне 150 000 лева за закупуване на хемодиализни апарати и още 450 000 лева за капиталови разходи. Какво смятате вие да финансирате до края на тази година, защото в бюджета на здравеопазване, освен на издръжката на кабинета на ДКЦП, няма нищо друго предвидено за болницата. Те са субсидия от Министерството, тя е целева и общината няма нищо общо с нея. По отношение на качеството, искам само да попитам как смятате да повишите качеството на медицинското обслужване. В моя дълъг опит до сега, аз знам, че контролът на качеството е един от най-трудните елементи на контролната дейност, тъй като няма заложени ясни и точни критерии за контрол на качеството. Знаете ли как отвоювахме средствата за болницата в момента, които Министерството на здравеопазването отпуска? С постоянното ми висение пред кабинета на министър Москов и с доктор Трифон Йорданов. Това беше едно, не е препятствие, нещо, за което се борехме достатъчно дълго време. И аз като кмет на община, тъй като това е окръжна болница, това число и доктор Йорданов. Можете сами да запитате доктор Йорданов. Успях да уредя среща с доктор Москов. Поканих го да отидем заедно и там всъщност се борихме за тази финансова помощ. Програмата следва да съдържа основни цели, приоритети, дейности, срокове за изпълнение и очаквани резултати. В този ред мисли, преглеждайки програмата, ми направи впечатление, че по отношение на основни цели и приоритети, съдържанието на програмата отговаря на изискванията на закона. Но по отношение на срокове за изпълнение, приоритет подобряване привлекателността и качеството на живота в общината и по-скоро в дейности,
социални дейности, образование, култура, както и в приоритет сигурност няма заложен срок за изпълнение. Да, програмата е за целия мандат, но законодателя казва, програмата съдържа срокове за изпълнение. Тоест, независимо, че тя касае целия мандат на управление, ние трябва да имаме заложени срокове за изпълнение на приоритетите и основните дейности. Бих искала предвид на факта, че в програмата е записано, че се продължават дейности, че се продължават по проект Подкрепиме, продължават се дейности на 6 интегрирани услуги, подкрепа на деца увреждани и техните семейства. Изведнъж думата е изменена поддържане на дейностите по проект Обществена трапезария. Защо обръщам внимание на това? Защото във всички дейности, които се финансират от Европейския съюз, има един период от време, когато е приключил проекта и започва следващия, просто услугите не се предоставят. Това прекъсване на предоставянето на услугите е било винаги голям проблем за нашите съграждани. Говоря както за услугата социален асистент и домашен помощник, така и за личен асистент. А обществена трапезария е една услуга, която също от много години е факт и тя също прекъсва през определен период. В тази смяна на думата продължаване и поддържане, аз искам да разбера дали имате предвид, че общината финансово ще обезпечи продължаването на тази програма през цялата година, без тя да се прекъсва, предвид на факта на изключително големите потребности на нашите съграждани, които с тези проекти дори ние не успяваме да удовлетворим. Тоест много повече хора се нуждаят от тези социални услуги, отколкото ние успяваме да удовлетворим. По отношение на социалните дейности, анализа, който ще бъде обект на нашата докладна, предпърка малка корекция във връзка с това, което се допълнително беше изискано от областния управител. Искам да кажа, че анализа показва, има такива търсени интерес да се открие защитено жилище за деца, за пациенти с деца с психични увреждания. Ако трябва да изпадам в детайли, мисля, че ще ви отекча. За защитените жилища е подавано многократно, нали, предния мандат и сега да се увеличи капацитета. То не зависи само от общината. Не знам дали е нужно да изпадам във всички тези подробности, но по отношение на кризисния център за деца, за работа с деца на улицата, бих искала да кажа, че това, което е подадено като социални жилища, да се кандидатства по европейски проекти като инфраструктура, просто не се приема от управляващите органи. Има три неща, които се искат. Това е център за, или приют за временно настаняване, иска се кризисен център или център за работа с деца на улица. За това всъщност сме го заложили, просто защото само по този начин можем да спечелим, така наречен и развит проекта, може да се спечелят европейските средства. Не знам дали успях за културния календар и за културата, аз не ги приемам, нашето разсъждение е малко по-различно, но наистина не знам дали е нужно да изпадам в такива подробности, но наистина благодаря на всички за интереса, който се проявява. Не знам дали програмата за управление е най-важната част, но благодаря и така се оказа. Предстоят сключване на договори по транспортната схема на град Добрич на 9. Тези договори ще бъдат сключени по старата транспортна схема или вече тя ще бъде преосмислена и ще бъде заложена в новите договори. За мен това е важно. От опита, който имам два мандата назад, постоянната комисия по транспорт, като не е председател, господин Атанасов, сме го коментирали страшно много с господин Торев също. Това е нещо важно, което трябва да се избърза и за мен срока трябва да е тази година, преди да се изключат договорите. Защото мисля, че договорите са за 5 години, съответно сега сме и 16-та, значи ние вече отиваме в 2020-та, след което ако предприемем на по-късен етап нова транспортна схема, трябва да се мисли как ще преоформим тези договори. Вчера казах, че всъщност ще направим една среща между всички превозвачи, да бъде изкоментиран именно тази транспортна схема. Тази среща предстои другата седмица да бъде направена, ако искате. Представители на комисията, цялата комисия може да вземе участие в тази дискусия. Именно заради това, заради предстоящите договори, които те първо трябва да подпишем. Точно така, за срок 5 години. Специално комисията ще бъде поканена на тази среща с всички превозвачи, които сме поканени. След дългия софистичен разбор на програмата, аз реалистично ли подкрепям. Искам само раздел култура да поясните, проучвали възможност за промяна на статута на стария Добрич, да
кажете няколко неща. Така наречения наш демографски комплекс, или всеки си го нарича както си иска, няма никакъв статут. Там е дадена концесия отделните работилници, тъй като имахме среща с представителите. Затова е направено проучване на възможностите. Дали може да стане музейно открито с всичките изисквания, които има музея, дали е фотографски комплекс, нали? Така че това означава, нали? Наистина според мен започнахме да изпадаме в детайли. Това означава проучване на възможностите. В момента няма никакъв статут. Мисля, че всички знаят, че няма статут. Проучването на сградата на драматичен театър е отдание опит. Предположение, че на предходна сесия директор дирекция проекти заяви, че интегрираният план за градско възстановяване и развитие не е актуализиран с двата нови обекта. По какъв начин ще бъде извършена тази модернизация на тази сграда? Явно няма да може да се ползват механизмите на европейското финансиране за градско развитие. На среща с и Министерството на регионалното развитие и управляващия орган се дебатираше именно възможността в последствие на следващия етап да бъде включен театъра за обновяване. Към момента нямаме яснота около това как ще се случи и кога в бъдеще. Прекратяваме гласуването. Общо гласували 39 съветника, за 22, против няма, въздържали се 17.